Гледал ли си горе ти, когато заминава тъжно птичеято и по него стрелят в небесата сини? Тъй отлитат нашите години. Миг един и чувам само в тишина дълбока плясък на криле и едва очите губят тяхната посока в пътя им към висините. Няма дим, ни спомен. Ето, сля се вече то с мъглата, с облаците по небето, някъде в далечината. И с тъгата си останал само. Ти стоиш в полето нямо, с жаден взор и вдигната глава, и се питаш, сън ли бе това? Веднъж се скрих в градината. Чаках дълго да ме намерят, но никой не ме намери. Когато се показах, останалите само се засмяха, а на мен не ми се играеше вече на тази игра. Страх ме беше, че пак няма да ме намерят. След това ще ме забравят и аз ще чакам в тъмното сама. Накрая въобще няма да смея да се покажа никога повече. Но откъде ли да знам? Искам ли да играя тази игра? Бях звезда преди, после станах дете. Между дланите взех теб, душа, като свещ. Със свеща в тъмнота гледах къра горещ. Гали Богът всеблаг, разтрептяната свещ. Вълк ме води напред, агне припка след мен. Бих закупил дворец с моя пламък свещен. Но не искаш, душа, че свещта е света. От безкрайността дошла, ще си идеш пак в безкрайността.